Здравейте, уважаеми телевизионни приятели! Това е началото на 3 февруарски брой на Фолклорна трапеза. Днес в рамките на 1 час, цялото ефирно време, с което разполагаме, ще видите премиерното излъчване на филма за мъжка фолклорна група и фолклорна формация Змейчани от доспадското село Змейца. Създател и ръководител на съставите, които прославят името на Змейца, е господин Емил Пехливанов. Видеоклиповете за този филм са заснети от нашия екип в и около родното село на изпълнителите. Освен 12-те песни, които имаме готовност да ви покажем днес, ще видите и три характерни за Змейца ястия – Чеверме, Качамак и Родопски клин, които заснехме в дома и с участието на госпожа Катя Хаджиева, на която специално благодарим за гостоприемството. Подготвени за излъчване днес са интервютата, от които ще научите историята на съставите, техните постижения и участие в различни фолклорни конкурси. Ще узнаете интересни факти около издирването и разучаването на някои от уникалните песни в репертуара на Змейчани. Ще попълните знанията си относно традиционните облекла от този край на България. Тук държа да подчертая, че Змейчани са сред редовните участници и носители на редица престижни награди от различни фестивали и шампионати на музикални празници Еврофолк. Поздравяваме всички участници във филма за усърдната работа и за приноса им в съхраняването на местния фолклор. Ah!
състава е създаден от преди 5 години и вече решихме, че крайно време е да заснемем един филм за нашето хубаво село и за нашия родопски край, защото ние го заслужаваме и защото искаме да запазим традициите на селото и традициите на българския фолклор. Дълги години работя като учител по музика и се занимавам с фолклор от 37 години, но реших да направя и една мъжка група. Когато направих мъжката група, ми дойде на ум, че можем да си направим и ансамбъл и така си включихме нашите съпруги, нашите внуци и по този начин си оформихме и ансамбъл. Става за тази 5 годишна история има страшно много отличия и много награди. Аз ще изброя една част от тях. Носители сме на първа и втора награда от Малешево пее и танцува. След това сме носители на златен медал от Неделино. Два пъти сме носители на златен плакет от Роженския събор. След това сме лауреати първа степен от Лиманска огърлица. Златни медали имаме от 7, 8 и 9 световен шампионат. Освен това имаме златни медали от Хисаря. Освен това имаме дори и голяма награда за най-емоционална и атрактивна група от Кихлибарения Грозд. А най-заслужената и награда и голяма, която ни радва, е тази година специалната награда, която получихме на Еврофолк телевизия и може би вдъхновението ни дойде от там, че крайно време е вече да направим един филм за този прекрасен, за тази прекрасна мъжка група и този ансамбъл. Oh, my God.
Нека да уточним къде се намира село Змеица. Село Змеица, както точно вие казахте, така се водим по документи. Но иначе най-благозвучно ние от селото му казваме Змеица, с и кратко. Иначе самото име идва от там, че покрай селото имаме река, която се извива като змия. И оттам Змеица. Има едно друго твърдение, което гласи, че името на селото, първото име, то е Аландживо, идва от турската дума Алан, което означава поляна. Преди да влезнете в самото село, има доста поляни и това всъщност се свързва с името на Змеица. Село Змеица се намира в югозападна България. Близо е до градовете Доспат и на 30 км от Девин. Близо до село Змеица има римски мост, който е от време оно. Запазен е и ние го съхраняваме. Също така, в непосредствена близост до селото се намира връх Виденица, на който се смята, че е имало старо светилище на Дионисий. Също така имаме така наречена Крали Маркова бърчина, на която се смята, че е отсядал Крали Марко. Колко души живеят днес тук? Ами, жителите по официално преброяване са към 1600, но всъщност младите отиват да работят по големите градове, остава хора на средна възраст, около 600-700 човека. Но имате детска градина, училище? Имаме детска градина, училище, читалище, там се развива тази дейност с фолклора и така. Oh,
уважаеми зрители, в момента сме в дома на домакинята ни тук, госпожа Катя Хаджиева. Какво най-напред сте приготвили да демонстрирате тук пред камерата на фолклорна трапеза? По принцип има много вкусни родопски ястия, но ние решихме да покажем на вашата фолклорна трапеза приготвянето на родопски качамак. Едно от най-вкусните родопски ястия. Слагаме водата да ври на печка или на котлон и след това, когато водата заври, ето вече водата завряла, слагаме сол, една лъжичка сол и след това слагаме брашното. Брашното го слагаме с ръце, е така, така че да се получи една височина, като Родопа планина. Оставяме го мъничко да заври. Ето вече започна да ври. И след това с точилката искаме да направим една дупка в средата, за да може качамака да се свари хубаво всичкото брашно. Ще го изчакаме да поври от 20 до 30 минути. Слагаме маслото да се претопи в тази тенджерка. Слагаме повече масълце, защото колкото е по-забелен качамака, толкова е по-хубав. Докато объркаме качамака, маслото ще стане. Сега започва най-трудоемката част. Сега започва умесването на качамака. Става с точилката, по-малко, в средата и от средата взимаш по-малко, започваш да въртиш в кръг към крайчето. Качамака вече е готов. Слагаме малко в тавата масло. Преминаваме към забелване. Потапяме лъжичката в масло. Взимаме къщчета, купчета и ги слагаме в тавата. Ето така, за да не полепва лъжичката. И понеже си обичаме повече масълце, ето така си го забелваме едно хубавко с масълцето. И за да попия хубаво, му правиме така с лъжичката. Това е готовият качамак. Oh.
не случайно сме тук. Наистина ценим високо това, което правите. Да поговорим сега за репертуара, най-ценното на групата. Репертуара го издирваме от стари хора. Всички песни, които изпълняваме, са родопски. Те са автентични от нашето си село и ги изпълняваме с такъв текст, както се пее в нашето село. Въпреки, че се пеят, нали, и в други населени места от Родопската фолклорна област. Колко песни имате събрани? Ами като репертуар, който имаме, вече имаме около 40 песни, които изпълняваме. А иначе аз имам някъде около 300 песни, нали, като репертуар събрани, които в последствие ще показваме в развитието на нашия ансамбъл и на нашата мъжка група. Този репертуар, който представяте във филма, има ли такива песни, които можем да наречем находки, нечувани, неизпълнявани до сега? Да. В този филм една от песните, която изпълни мъжката група Дуйни ми, Лейни, Бял вятър, тази песен е типична песен и е създадена от нашите овчари, които са ходили в Беломорска Тракия. През зимата, а през лятото са били в нашия район. Другата песен, която за първи път я представяме с много старинен текст, тя я изпълняваме днес в този филм за първи път.
Текстът е много стар и е от времето на турското робство. Турци да ми пекот мало дете. Майка му нагодиха да им сбира дребни дърва. Бубайко му нагодиха да им дяла шишовете. Пекаха го до три деня, до три деня, до три нощи. Чевермьо е продумало: мале, мале, старо мале, дай ми мале вуйчовото, вуйчовото остро сабле, да погубе мале 300 турци. Веднъж махна, дваж повтори и отряза 300 глави, да погуби 300 турци. Малкото момиченце се казва Доника Гадженакова, а жената е Павлина Пехливанова. Държа да отбележа, че тук сме се събрали три поколения жени. Майка, дъщеря и внучка. Значи това, което виждате, е типичната змейска носия. Виждате, че тя е много пъстра и красива, защото се намираме на границата между две фолклорни области, а именно между Родопи и Пирин. Типичната змейска носия се състои от риза, така наречения вълненик, който е от истинска вълна и... Съответно, имаме престилка и елек. Престилката може да бъде ръчно такана, както е тази, на стан и украсена с допълнителни орнаменти. А тази, която е на доника, тя е фъкана. Самите пафти свързват горната и долната част на носията. Коланите, ето този колан, е ръчно с така наречените маниста, а в нашия край, в нашето село, им казваме на тези маниста синци. Имаме и ръчно направен гердан, който е бил на майката на моята майка всъщност, т.е. на баба ми.
Когато е за невеста или за по-възрастна жена, към носията се слага кърпа, както е тази. Младите момичета и малките деца са имали така наречените фесчета. Самия фес има тепелик, който е от истинско сребро. Тук и двете носии са представени с терлици, но иначе носията може да бъде представена и с вълнени плетени чорапи с различни орнаменти. Какво се случва до нас и вероятно се досещате каква ще бъде темата на нашия разговор. Здравейте и благодарим за гостоприемството тук в село Змейца. Здравейте, добре дошли. Хайде да кажем на нашите зрители на какъв етап от приготвянето е това чеверме. И в момента е на две трети. Ще му трябва още малко, още около час и половина-два и ще бъде готово. Сега да се върнем към началото. Как се подготвя? Подготвянето е най-лесната работа. Влизаш в сталото, избираш най-хубавото, най-якото, колиш го, одира се, след това се слага на шише, палиш огъня и започваш да го мажеш с мазнина, която се от... за да не загаре. Абсолютно навсякъде обилно се мажи. Някакви подправки? Сол? Да, соли са, но не много. По принцип, слага се сол вътре в него, на вратлето, на опашката и чакаме. Нашият екип имаше търпението да изчака това чеверме, да добие своята пълна готовност. Опишете го, докажете ни, че е готово. Родовство чеверме, след като почне така да капе, той капа продължение на 4-5 часа вече, хваща хубав загар на корема, на гърба, на врата виждате,
можем да го дупме, да покажем, че е готово. Тук в най-дебелото, ето, вече е готово. От тук нататък се сваля от шиша, разфасова се и се започва веселата част. Тази част на фолклорна трапеза, уважаеми зрители, в която аз и вие ще видим как се прави родопски клин и всичко ще се случи тук в дома на Катя Хаджиева. Нека първо да кажете какви продукти ще използвате за направата на клина. За направата на родопския клин са нужни брашно бяло, ориз, олио, сол, вода и яйца. Колко яйца? Виждам, че много има тук. За една тава клин са нужни 15 яйца. Водата вече ни е завряла. Слагаме една лъжичка сол за овкусяване на ориза. И слагаме ориза да се вари. Като количество колко е? Количество за една тава клин половинка. 500 грама ориз. Докато ориза ври, ние може да си приготвиме двете листа, с които трябва да си разточваме клина. Клина се разточва на крак. За по-хубаво разточване на листата, това го знаем от нашите майки и баби, слагаме по една лъжичка олио, едно яйчице. Разбъркваме това. Добавяме хладка водичка. На око. Добавяме брашното. Ще трябва ли да престои тестото? Не, тестото не трябва да престои. Объркваме го до получаване на... трябва да стане като хляб, тесто. За една тава клин са нужни две листа. Едното се слага отдолу, другото се слага отгоре.
листата двете ги разточихме. Едното го поставихме в тавичката. Забелязвате, другото, че е по-голям. Другото листо е по-голямо. Първото листо винаги го слагаме по-дълго, а второто по-късо, за да може да се прегъне. Ориза го изцедихме, измивме го със студена водичка и сипваме яйчицата. Объркваме ги в ориза. Допълнително вкусяване не правите? Не, не слагаме допълнително вкусяване и преминаваме към ориза с яйцата, ги слагаме върху листото. Слагаме другото листо отгоре, слагаме го и завиваме горното листо, за да може после като се обърне да държи. Да, да държи. И така и сега го слагаме на печката да се пече. Вече сме до печката, слагаме тавата, дръвца има в печката и ще си го завъртаме. И то, когато стане изпечен, крайчетата ще станат кафяви. Ето, крайчетата са кафяви и с нощчето, когато се навдига лекичко, се вижда, че клина е изпечен. Сваляме го от печката. Обръща се на кръга. И си го връщаме обратно в тавата, за да може да се го изпечем и от другата страна. Слагаме го на печката. И само слагаме масълце. Маслото се разтопи. Маслото се разтопи и сега да завъртиме няколко пъти тавата и клина вече е готов за ядене.
Плановете за напред на състава са да продължаваме да пазим традициите на селото. За напред, може би, ще възстановим 100 годишна сватба, един обичай от Змейца, който сме го играли в Малешево пее и танцува и в Етъра в Габрово. И в Калофер сме го играли, но ще се върнем и на него, защото това е един обичай, който показва 100 годишна родопска сватба, типична за нашето село, с мазните борби, с чеизите, с всичко, което е, се е съхранило и държим да го запазим. Ансамбъла сме все родопчани с широки сърца, защото всеки от нас си носи фолклора в сърцето. Ние не можем без него, без традиции и без обичаи. Затова винаги, когато имаме възможност, се събираме и ще продължаваме да пеем, докато можем и докато можем да предадем на нашите деца това, което са съхранили нашите родители. Ma che una ceuda
Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас и Бургас ви очакват. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на 10-то юбилейно издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От 20 до 30 август 2020 година в едни от най-живописните български черноморски селища, хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси и религии, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! Цял един час с певиците и певците и музикантите от сел Змейца. Подарихме ви това време, уважаеми телевизионни приятели, за да можете изцяло да се пренесете в това красиво родопско село. Съхранило и до днес много от традициите си. От името на екипа изказвам благодарности на всички от ансамбъл Змейчани за прекрасните песни, с които ни зарадваха, и за красивите места в селото и около него, които с готовност ни показаха, за да бъдат заснети видеоклиповете. Благодарим за пълното съдействие, отзивчивост и гостоприемство през двата снимачни дни в Змейца. Благодарим и на всички жители от селото, които по различни начини съдействаха за пребиваването и работата на екипа ни. Благодарим от сърце! Дерзайте, приятели, от Змейца! А вие, уважаеми зрители, бъдете с фолклорна трапеза и следващата седмица, когато ще излъчим поредица от ястия, характерни за седмицата между местни и сирни заговезни. До среща след 7 дни!